трябва ли да внимават жените, които тренират интензивно, спортуват, фитнес зала или някакъв вид спорт, които са с по-ниска подкожна мазнина, по-ниско количество подкожни мазнини, с цикличното гладуване? Въпрос, който ми зададохте. Да, трябва да внимават тези жени, които са с по-нисък процент подкожни мазнини, защото ако фаствате, гладувате повече от 12 часа, правени са изследвания, които доказват, че след този 12 часов праг започват негативни ефекти, свързани с ендокринната система, хормоналния баланс при жените. Така че вие, ако сте жена и спортувате интензивно и сте с по-нисък процент подкожни мазнини, внимавайте. Моят съвет е да, ако вечерате в 8 часа, на другия ден в 8 часа да приемете закуска и внимавайте да не тренирате на гладно. Винаги трябва да бъдете след, да кажем, ако обядвате и после тренировката е в 4 или 5 часа, е по-добре, отколкото сутрин на гладно. Винаги приемайте аминокиселини преди тренировката, за да може да заредите тялото. За жените, които са с по-голямо количество подкожни мазнини, не е такъв негативен ефект и вие ще може да приемате ефекта от цикличното гладуване като дълголетие, като инсулинова чувствителност и подобряваме всички тези аспекти, в които говорих в един от епизодите Операция Чичко. Вижте в YouTube Операция Чичко, 8 епизода с различна тематика. Един от епизодите е точно на ефекта от цикличното гладуване и от фастинга. Също се отнася и за мъжете. Ако искате да задържите мускулната маса или да качите мускулна маса и искате да вземете ефекта от цикличното гладуване, не тренирайте, когато имате дълъг фаст. Ако имате 24 часа гладуване и повече, съвет също, правете цикличното гладуване в почивни дни. Аз лично го правя в неделя, т.е. събота вечерта вечера и до неделя вечерта не приемам нищо, само на вода. И тогава имам леки разходки, нали, не правете преходи, целодневни преходи или някакви интензивни тренировки, леко плуване, разходка, йога, стречинг и така нататък, ще имате много по-голям ефект от цикличното гладуване, когато сте в почивните дни. И за жените се отнася същото. Вие няма да загубите мускулната маса. Правилно изследване е, че вие няма да загубите мускулната маса, когато сте на циклично гладуване, но ще имате тези ендокринни негативни ефекти, свързани с хормоналния баланс при жените. Така че това беше от мен за проблеми и основни грешки при цикличното гладуване. Използвайте го в почивните дни. Веднъж седмицата може да правите 5 часа в фаст, веднъж в месеца може да правите 36 и за тези от вас, които искат малко по-агресивно да влезат, може да правите до 3 дни, но там е малко по-специфично. Трябва да приемате различни минерали, нутриенти, магнезии, калии и така нататък, за да може да се справите с този период, но това е тема за друго видео. Надявам се да съм отговорил неправилно, да съм отговорил и да съм бил полезен с това видео. Продължавайте с въпросите, продължавайте с коментарите, споделянията и харесванията. Аз ще продължавам да ви отговарям. Това беше от мен, Coach K.